Здравейте, скъпи приятели, от градския парк в Нортхемптън, съвсем близо до пистата Силверстон, буквално на броени метри от завода на Косуърт. Тук са и практически почти всички предприятия, които са свързани с британският автомобилен спорт, съвсем близо в региона, в който се намираме. Време е за вашите въпроси отново и започвам с въпросите, по-скоро с темата на Венцислав Адамов, за това каква е ролята на всеки един от производителите на горива в тази годишния световен шампионат, при който разбира се, че има огромна диференциация в представянето на задвижващите системи. Но какво е значението на горивото Мобил и какво е влиянието на Мобил върху представянето на Макларан, е конкретния въпрос, както и разбира се на тотална Петронас на Шел. Има ли някаква връзка между работата на Макларан, представянето на Макларан и продуктите на Мобил? Да, има. И за съжаление на почитателите на Макларан, тя не е в полза на използваните продукти от Мобил тази година. В много по-голяма степен цялата задвижваща система, двигателя на Мерцедес, е направен така, че да работи по възможно най-добрия начин с продуктите на Петронас. Включително използването на всяко едно ново гориво добавя още предимства в работата на двигателя с вътрешно горене при работата на Мерцедес, продуктите на Петронас. При Мобил продуктите все още са на една степен по-ниско развитие в сравнение с това, което използва малайзийската компания. Целият двигател, цялата задвижваща система е разработена заедно с Петронас и в бъдеще ще има много интересна комуникация, много интересна връзка между Мерцедес като компания и Петронас. Нещо, което е много интересно, защото Мерцедес в продължение на много-много години работи, разбира се, с европейски доставчици на масла основно. Докато в момента, след този успех, който постига в Формула 1, се обръща към Петронас. Ние имаме среща с шефа на развитието на Мерцедес, с Анди Калуел, в която със сигурност аз ще искам да коментирам и тази тема, защото добавянето на ново гориво е един от възможните компоненти, които да увеличава мощността. Днес имах разговор с Реми Тафен. Единствената надежда общо взето за него е, освен развитието на софтуера, което е позволено от правилата, добавяне на все нови и нови горива от страна на Total. Всяко ново гориво дава около 2, 3, 5 конски сили, зависи от пистата, допълнителна мощност. Тъй като условията в момента в Формула 1 са такива, че това е един от параметрите, с които може да се работи и да се напредне. Така че да, има значение и в настоящата ситуация, дългогодишната, повече от 20 години е връзката между Макларан и Мобил, мисля, че не е в полза на това сътрудничество, но очевидно сезонът е много различен. Случват се неща, които преди не сме очаквали да станат. Именно стари, хубави партньорства са изправени в така много сериозно изпитание. И при Рено, при Тотал, при Ред Бул има видимо напрежение в отношенията, но нещата се променят. Горивото е от огромно значение, нищо, че само 5% от него подлежат на изменение състезание за състезание. Следващата тема е на Живко Иванов, който пита след всички тези промени по двигателите, не беше ли нарушена основната линия на промените във Формула 1, именно да се намалят разходите, не се ли увеличиха те? Абсолютно се увеличиха. Една задвижваща система в момента струва между 25 и 40 милиона евро. Примерно отборите, които получават задвижващи системи Рено, плащат до 40 милиона евро, какъвто е случая с Red Bull, макар че там има част от парите, които се връщат пред Infinity. Много е сложна организацията, но 10-15 милиона само струваше задвижваща система до миналия сезон. Да, има промени, но всичко това, пак връщайки се на темата на Живко Иванов, дали всичко това помага в развитието на нормалните автомобили? Да, помага. Днес на Силверстон имаше много интересна дискусия за това, че огромна част от компонентите, които в момента се
използват във Формула 1 в задвижващите системи, влизат все повече и ще влизат в следващите години и в нормалните автомобили. От Пирели обявиха, например, че ще използват 18-солови гуми за тестове още следващата седмица. И общо взето има полезност във всичко това, но парите са ужасно много. И тук, ако трябва, нали, да се съглася с Живко Иванов, дали не беше по-добре всеки един от отборите да използва съоръженията, с които разполага, като си има предвид писти за изпитания, различен тип оборудване, с което да си помага в развитието, а не да се ограничават, защото следващата стъпка отново ще бъде ограничаване на използването на CFD системите, на аеродинамичните тунели и всичко останало. Няма обаче начин, по който някак си все пак да се регулира това поредно увеличаване страшно много на разходите във Формула 1. Затова онова, което се търси, е просто времето да бъде лимитирано при използването на CFD системите, да бъдат лимитирани часовете, които се използва аеродинамичния тунел, поне от части да може да се компенсира това огромно, наистина огромно увеличаване на разходите за задвижващите системи. Така че тази тема отново беше на дневен ред и Едриан Ню я коментира много, много смешно днес, като каза, че всички тези ограничения всъщност много малка степен намаляват разходите във Формула 1. Благодаря за вниманието. Съвсем кратък е този епизод, но просто нямаме повече време. Натовареността е изключително голяма по време на всеки един от състезателните уикенди. Ще бъдам отново заедно с вашите въпроси съвсем скоро, надявам се. Благодаря за вниманието.